Ако не налъзнат колелета... Браво! Добре, Добре. Фана е като хората. Ние тя скоро ще го оселя, няма трудно. Ще го оселя с предна гата. да. Лява. Обаче ако може да наплъзни тук. И дето е клопера може да плъзни. Айде само фанлихте, допанлихте сега изведнъж. Това си има и плюса. Чуваш да хари разширителна. Айде, пробвай! Тука е тука, да. Как ме слуша? Кръжни стойки. Еле. Като на такси трябва да кажеш вериги от вече ти книгата. Тя смениха място, виж? Чакай, чуй как го минава тази. Не, те смениха място. Браво. Аз да ви кажа едни последните на бойните резултати. Това да огледам и тук. Ще да ходим на място. Аз имам решението веднага, категорично. Браво. Нека ти е оригинално. Теодор Владимиров да побързва в самурая. Има и такива камери. Да го извлечем от групата на джиповете. Айде, стирай го. Стирай. 6 минути. Не повече. Още едно препятствие за национала. Времето е 4:40 до момента. За да покичава нищо не ви вземе. Селе пред него там. Пред навигатора добре. Преди няколко минути тези участници се чудяха дали да стартират. Защото... Вече е въпрос на доверие. Къде ни каже навигатора? Браво, браво!